Дами и господа, този поздрав е направен специално от Шела и Бисер за техните прекрасни внуци, за Асен, за Бисер и за Валентин. Те са нашето сърце. Нашите деца са нашето сърце. За тях живеем, за тях се бориме. На баба Шела и на дядо Бисер, вие сте нашите деца. Леле, леле, гордостта. Много ни радвате, а ние много ви обичаме. Всичко ще дадем, вие да сте добре. Даваме ви цялото си сърце. Нашите деца са нашето сърце. За тях живеем, за тях се борим. Асен ни е душата, Бисер гордостта, а пък Валентинчо ни е любовта. Много ни радвате, а ние много ви обичаме.